Gente di sera, grande fanaticelli! I vondo tvora, nagrajte na fanatičkata, mali kakr sam Rošav. Napravo sam kato Eros Ramazzotti, Eros Ramazzotti. Хафвам си тука чесънче, тиквички с чесън, за да стана здрав, за да съм здрав от вирусите. Мафията няма къде се постриже, батко. Видате ли какво ста? Кво да вземе тука? Ще вземе заради вас тука пакетчета, да си ги отваряме, untradable пакетчета. Ето, взехме ви ги untradable пакетчета. Дай сега да си вземе от Division Rivals наградките да си вземе. Оп, взехме си ги тех. Оп, айде в джобчето 30 000 евро. Айде, първо са с червените карти, приятели. Дайте да ги отвориме, да видиме какво ще се падне. Лукас Моура. Лукас Моура. Добре ли е, зле ли е, не знам. Честно. Колко струва Лукас Моура? Я да видиме. Чакайте да изследваме, да видиме, да разбереме. Струваше ли си тая игра? Лукас Моура 8-5, абе то струва 200 000 бе, абе то струва 200 ка бе, абе то не е лош бе, абе майко то не е лош, леле боже, то не е никак лош. Добре бе, че го взем, аре взехме го Лукас Моура, окей, добре, доволен съм. Следващия, мали. Абе, с тези цигари, къде пушим, не спирам да кашлям. Коман, няма да ви име Коман, Коман май също не е зле. Той струва 90к. Другите няма какво да ги гледаме, за какво са ми. А между другото, тоя Коман, французин, е мой да се впише в нашия отбор, да ви кажа честно. Ама ние там си имаме футболист, а може па да го впишеме, какво ни пречи на нас? Дайте да видим сега другите пакети. Абе, добре почнахме. Лукас Моура май добре. Кажете вие в коментарите, добре ли е. Дайте да отваряме пакетчета. Имаме си 10 пакетчета. Имаме си едни 8-2-8-8 такива пакетчета. И там нещо може да се падне. Не се знае. Хайде. До тука съм доволен. Миналата седмица нищо не имаше. Та е добре. Харватия. Кой е тоя? А, Ракитич. Струва ли пара Ракитич? Чакай да видим дали струва пара. Ама той каква пара да струва? Той е untradable. Дреме ти дали струва пара. Следващото пакетче. Следващото. Любимото ми пакетче. Какво любимо е, ватко? Той се падна някакъв... А, Карлос Тевес! Карлитос! А, него си го обичам. Него си го обичам. Мое да не струва пари. Мое да е... Паднал оверал всичко, да не знае къде се намира вече, ама него си го уважавам това момче. Пазим си го. Айде следващите пакетчета, имаме да си отваряме, спокойно. До тука добре. Шампионска лига ще е некоя, карта от Шампионска лига. Оу, лошо. Аре бе момчета, аре дайте нещо бе. Аре дайте бе. Дайте бе. Фекир, сигурно не е фекир, какъв фекир. Се ги бъркам, аз съм ебати смутаняк. Имаме си още пакетчета си имаме, не се плашете, приятели, имаме пакетчета. Не се плаши, не се коси, пакети има колко искаш. Ама нищо не се падна тука, матко, какъв е тоя глупак. Айде бе, айде бе. Айде бе, Роналдо бе, идвай бе. Айде бе. До кога те чакам бе? Вратарчето не ми трябва и то. Еми то е последния пакет, от следващите аз лично нямам надежда да се падне каквото и да било, но все пак ми се падна Лукас Моура и Коман, което не е никак зле. Сега тука, че никой не се пада, да, не се пада. Мяйде тия три пакетчета тука, поне да знаем, че сме ги отворили и да си ходим, да бегаме, да си играме. Испански нападател Алваро Мората. А, не, Диего Коста. Аз винаги ги бъркам. Винаги бъркам. Кой ни се пада, не мога да прогнозирам никога. Айде следващото пакетче и да ходим да си ям чесънчето, да си пием ракийката, да си поцилвам организъма. Си станем машинка, батко. Много е тъмно тука. Оня моят приятел ми взе всичко. Взе ми светлините. Абе, тука кой се падна? А, Тулисо. За какво ти е то? Айде последния пакет и да бегате да си играте, да бегате да спите. Че много късно стана, много късно ми е вече. Гледайте си Сънчо и си ходете да си почивате. А, и тука няма никой. Айде бегайте.
Айде, майка. Лека нощ, майка. Лукас Мора. Не е зле. Чао!